Имаме тая вечер да ви представим MTN колежа, един от нашите партньори на собствени, в който тези от вас, които искат диплома за висше образование, въобще продължат и разширят знанията си извън рамките на изучаването на софтуни, могат да се възползват. Това е един частен колеж, който е с бизнес насоченост, предприемачество и така доста иновативно работи. Но за това ще ми разкаже колегата Дойков, който който е тук при нас и ще ви покажа какви неща правим заедно. Те са и първите ми партньори, които дават възможност да учите съвместно и за висше образование, освен за професия и работа, както знаете. Върнем ти по това. Благодаря. Всъщност, вие си работете. Аз като в фонов режим ще се помърши да ви вкарам в един информационен канал, който да ви даде някаква обща информация за възможностите, които имате в колежа да се обучавате. Значи, ще ви покажа по каква схема се обучават вашите колеги, които вече са изкарали софтуерни курса и сега продължават с обучението си в колежа, което е допълнително като вече втора и трета година и като допълнителни още 4 семестъра. Значи всички студенти влизат в една платформа на MTN колеж, която е разработена на базата на SharePoint. Всички други университети работят с Moodle, ние решихме с SharePoint да работим, защото е по-пригодно за проекти разработки и по този повод аз ще ви покажа само елементите, които подкасаят студентите, обучаващи се по различните предмети. Значи всеки студент, който се запише в колежа, в първата година още започва да учи тук, както и вие сте започнали. Ако се запише в колежа, той получава студентски права, на редовен студент. Редовен студент означава възможност за карта за градски транспорт, карта за ЖП и други публични транспортни системи и за кредита, евентуално студентски кредит. Сигурно има и други предимства, но няма да влизам в подробности. Второто нещо, което е важно, е да знаете, че вие си осъществявате пълния курс на обучение в софтуер и след като завършите, продължавате в колежа, като там имате възможност да получите по 3 семестриални програми, т.е. да се крати на курса на година и половина, да не една година, 3 семестра, есенен, пролетен, летен, ще могат да се кратят курса по някакво време трайне. Всеки студент, който се запише, ще има профил. Този профил съдържа assignments, т.е. така наречените разработки, които трябва да разработи. Ето тук имате заглавие на разработката, сроковете за разработване. Виждате, че вашите колеги, които са завършили, трябва да разработят до 20 декември един профил, предприемачски профил, който да представят и да бъде оценен. Значи всичко става онлайн, има даже възможност да се осъществява форум, комуникация, съответно учебници има, дадени са, качени са някакви обучителни помощни средства, част от които са PowerPoint презентации, има съответно блок схеми. Тези блок схеми, както виждате, дават алгоритъма, по който се работи в рамките на дисциплината. Всъщност има и няколко анкети. В общия случай студентите, които са ето тук изписани в списък, трябва да посетят обучението си, като се запознаят тези материали и разработят своята курсова работа. Освен това, студентите могат
да четат от така нареченият електронен учебник, който електронен учебник е качаване си в стадата. Ето сега ще ви го покажа, просто да биете представа. Електронен учебник облегчава страшно много работата на студентите, защото когато даже работите на работата си място, вие можете от време на време, стига началниците ви, шефовете ви, да ви позволят това. Ето това е едно видео представяне на курса. След това има съответно въведение в учебника. След това има една видеолекция, която видеолекция по друг повод е правена, разбира се, с задочни студенти, даден един час академичен и има съответно един семинар, едно семинарно занятие, на което със студенти се обсъждат проблемите, които са заложени в курсовия проект. Тоест, вие не участвате в реални занятия, но в крайна сметка се запознавате с основното съдържание. И след това следват самата текстови елементи, които има казуси разработени, те са главно от вашата област. И има и мултимедийни приложения, тези мултимедийни приложения на базата на комбинация между видеоклип и PowerPoint презентация се обясняват основните принципи и системи. Така, всичко това има в системата, печеме и това, което вие трябва да направите е да участвате веднъж в консултации, които са в началото на курса. Те са в рамките на 5 часа. Консултациите не са задължителни, тъй като ще бъдат и стримвани онлайн в реално време. Можете и след това да видите качение на платформата и след като разработвате проекта си, може да имате възможност на консултации втори път, преди самото представяне на казуса, преди неговата защита. Тоест, две консултации, едната и двете са не задължителни, но са с възможност за ползване онлайн. Това е една система, която вие ще можете да ползвате, ако запишете курса, който тук е представен. Освен на тази система, мога да ви кажа, че има и възможност за ползване на библиотека, и възможност за лични консултации с преподаватели, през форума и през системата за групова дейност. Преди се минаваше през линк, сега се минава през Skype for Business и е възможно да се, когато има екип на разработка, тъй като има нашето обучение е проектно базирано и има проекти, които се разработват от екип. В момента, в който екипът обсъжда тези проекти, работи самостоятелно в един момент, чрез форум може да се обсъди с преподаватели. Така, какво още искам да ви кажа? Тук е и ръководител на учебния отдел на колежа, госпожа Мария Андреева, която евентуално може би ще бъде по-конкретно относно подробности, свързани с записването. Ето, тук вече има даже един въпрос, къде да качим попълнени в анкета. Между другото има и курсове с отворен код, които курсове с отворен код са в обучение, в ето курсове с отворен код, има два курса, е предприемачество и генерични умения за предприемачески бизнес, които са свързани пак с допълнителни елементи на вашето обучение. След като сте завършили курса на софтуни, вие надграждате с бизнес елементи, които си отяват път да станете един ден и Chief Information Officers, нали? Да станете изпълнителни менеджери в областта на IT сектора, информационните и даже комуникационните технологии.
това е моето представяне. Госпожа Андреева, ако има желание или може да въпроси, ако има. Ако питате нещо. Това е, имате възможност да питате, ако разбира се, имате нещо конкретно, което може би ще зададете като въпрос. Със сигурност, това ще ви е далече в момента, в който трябва да решавате, но ние ще. Да, да. Мисля, че още ги вълнува кодиране, програмиране, инструменти, езици, а не конкретиката на бизнес обучението. Но все пак, ако има някакъв въпрос. Като записване нямат много време. А, да, като записване нямате много време, т.е. за кога трябва да взема решение? Ела? Аз не виждам, че почти не слушахте, но ако има някакво от вас желание, първата година нямате нищо общо с колежа, освен привилегии, които може да има. Привилегии на всички студентите, които са в редовно обучение. Тоест, както за градски транспорт, осигуровки, тия неща, но за да получите, това трябва да си подадете документи, да ви впишем в регистъра, да си платите минималната такса, която е 50 лева на семестър. Получавате студентска книжка и се обучавате само тук първата година. В колежа нямате работа, освен два пъти да дойдете, да се пишете за семестър. От втората година и третата вече занятията са към колежа, но пак са с възможности за онлайн обучение. Може да ходите на консултациите, може да не ходите. Всичко получавате в профила си. И разбира се, някои от преподавателите може да имат провеждане на изпита на място, но това са ви случаи за онлайн изпити. Така че, ако имате желание да се запишете, срокът е максимум до другата седмица, тъй като нас ни припира срока, в който трябва да ви регистрираме в регистъра на МОН като студенти. Така че простички са документите, един личен картон попълвате при Алекс, две снимки, едната е за картона, едната е за студентската книжка, копия от дипломата за средно образование и копия от акта за разговор. Но това трябва да се направи по-темно. Ако имате желание, кажете. А за втория семестър кога трябва да дойдем отново? Сега семестъра е първи в колежа, първи и за вас. Втория семестър е февруари. Но там вече става въпрос за плащане само на тази такса. Ясно. Те се казва срока там ще бъде близо един месец, може да платите, да дойдете да ви заверим книжка. Но сега ни припира, ваши колеги се записват, ама по-рано влязаха в отговорни, имате тук разни сесии. Така че ритъма е такъв, септември, февруари, септември, февруари. Но сега е просто по-кратко времето, днес според мен е 20, да. Някъде до 25 най-късно, 26 трябва да сте приключили. Ако имате желание. Нещо друго да ме питате? Господи, и вкъщи ми е също. Компютъра и... Кажи малко, че... Нямаме въпроси. Нямате въпроси. Добре? Не чух? Казвам си, че повече даже не чухме за какво става въпроси. Да, и аз пак казах, започвай. Ей, вашите уши ще отворят малко повече, когато ще научите да програмирате. Ако е заснет, ще има гледна друга малко повече, да програмирате. Това е така практика, се покажа. Че първо получавате тясно. Ама някой от нас вече сме го гледали там. Затова се. Боля? Нямам идея дали сте го гледали. Аз съм присъствал на същата лекция. Аз съм. Е, вие не сте ли тези, които 8-9 сте почнали? Еми не, има и част. Част. Е, не мога да ви оправя вас. Едни по едно време, по друго време. Е, миналия път да го показвате. Да, имаше и чаша тук. Ти
ви ги отказвате и затова, знаете ли колко джаби бъргнах? И реших му, че изтъпко не ви интересува, може би, защото бяха мъгарите. Нали? Червило оставих ме по тях и ви ги отказвате. Ей, какво се смея, наистина съм гъсна чаша. Добре, благодаря ви, приятна работа. И на вас. Благодаря. Се радваме да ви видим. Значи, ще чакаме ли други сега? Добре, това беше добре. Само сега разликата е човечка.